Здравейте, аз съм Катя Василева от Радио София. В тази трудна и тежка извънредна ситуация, в която сме всички, ви призовавам да бъдем разумни, да бъдем емпатични, да мислим не само за себе си, да мислим за околните, за близките си, за колегите, за всички около нас, за да можем да излезем съвсем скоро усмихнати, позитивни и тази история да е вече в историята. Призовавам ви, спазвайте правилата, спазвайте дистанцията, спазвайте ограниченията. Наистина, нека да бъдем разумни. И ние тук в Българското национално радио се опитваме да бъдем такива, за да се прегърнем утре. Такова, каквото е мотото на нашата кампания.